Здравейте отново! Днес ще ви запозная с последната част от нашият годишен проект за учебната 2023-2024 година. Тази последна част се нарича Бит и жилищно строителство от освобождението на България 1878 до наши дни. Първата подтема се казва Българското жилищно строителство от освобождението на България 1878 година до превратът на 9 септември 1944 година. Освен това искам да ви кажа, че тази пета част беше за мен изключително интересна и се надявам и за вас да бъде толкова интересна. Направих с много любов, още повече, че нещата, които ще ви покажа, са част от близкото минало, което много от нас малко или много си спомнят. И така, промените, настъпили след освобождението на България през 1878 година, дават тласък на развитието на архитектурата в България. Периодът от освобождението до края на Втората световна война през 1945 година е много интересен и динамичен за развитието и на българското жилищно строителство. Това е времето на откъсване от ориенталското влияние и приобщаване към европейската жилищна архитектурна традиция. През 19 век в Европа се заражда модернизма и той продължава развитието си през следващия век. В първите години след освобождението модернизма влияе и на българското жилищно строителство. До 1900 година се използват стиловите форми на западния ренесанс и барок. До 1910 година стиловите форми на модерния сецесион, а в периода между двете световни войни строителите се вдъхновяват от споменатият вече по-горе модернизъм. От лявата страна виждате две сгради. Те са построени в началото на 20 век. Втората сграда отдолу е в бароков стил и от 1903 година, а сградата на първата снимка е някъде от 1910 година. Доколкото успях да разбера, в тези сгради в момента се намира дипломатическия корпус на различни държави в България. Т.е. на представителите от дипломатическия корпус на различни други държави, които са в България. През този период в градовете е разпространено европейското жилище с централен хол, осветен пряко или индиректно, коридор и стаи към него. Къщите до 1945 година, под влияние на западноевропейската мода, добиват бързо модерен вид. Строежите през този период се къса с старите традиции. Големите градове придобиват европейски облик. Къщите по главните улици в големите градове са декорирани с барокови форми и метални балкони с украси в стил Арт Ново. Къщите са с каменно-тухлен градеж. Имат дървени или все по-често тухлени сводове и богата пластична украса от корнизи, пиластри и конзоли на фасадите. Къщите са двуетажни и горните етажи завършват с надстройки, атики и корнизи. Прозорците често имат капандури, а покривите са покрити с керемиди. Входните врати са двукрили, а вратите на балконите са остъклени. Както виждате, на първата снимка е една такава сграда. Ако виждате, вратите зад балконите са остъклени и целият втори етаж, т.е. не втори етаж, а целият покрив всъщност е с атики, пиластри и корнизи. А долната сграда е също от този период и днеска там заседава всъщност представителя на Република Турция в България. През първите години след освобождението, обществената и жилищната архитектура са почти изцяло дело на чужденци от Западна Европа. Архитекти, строители, декоратори дошли да работят в България. След 1900 година започва творческия си път
и първата генерация български архитекти: Йордан Миланов, Петко Момчилов, Пенчо Койчев, Наум Торбов, Антон Торнов, Никола Лазаров. Архитектурни шедьоври от този период са къщите на братя Симеонови в Русе. Те са класически образец на домовете, правени по западноевропейски модел, най-интензивно през първите 10 години на 20 век. Снимките отляво са тези къщи на братя Симеонови. Те са две, с които, между другото, русенци много се владеят и ако сте гости на града, задължително се струва да се видят. Доколкото разбрах, първата къща вече е реставрирана, а втората също е реставрирана, но са реставрирани в оригиналния си вид. В Русе не само те, но има и много други такива сгради с европейски вид. Друг архитектурен шедьовър са бароковите къщи в град Ловеч. Ако сте били гости на град Ловеч, несъмнено сте минали покрай тях, тъй като те се намират в началото на града. Това е един така дълъг комплекс от слепени къщи в този вид, богато украсени. В момента там се намират магазини или служат за офиси на различни фирми, но са една от атракциите на град Ловеч. А срещу тях, между другото, се намира и така известния покрит мост на майстор Кольо Фичето. Още архитектурни шедьоври. Това са къщата на художникът Сирак Скитник в София. Тя е като излязла от приказките на братя Грим. Направена е в традициите на немската школа и на готическия стил. В момента е притежание на наследниците на Сирак Скитник. А в дясно виждате дома на сливенския индустриалец Киро Стефанов, построен през 1921 година. Индустриалецът е бил изключително богат банкер. Доколкото си спомням, мога да греша, но къщата в момента е притежание на неговите наследници. И тук може да видите къщата с ягодите в София. Тя е един много спорван обект, който е изключително красив. Сложих две снимки, едната показва къщата от различен ъгъл през пролета или лятото, а другата е през зимата. За съжаление е попаднала в ръцете на някакъв български бизнесмен, който не желая къща да бъде реставрирана и не се занимава с нея. И така тази къща ще е изцяло запустяла всъщност и с годините ще бъде разрушена. Виждате и блок, направен от началото на векът. Това е такава кооперация, също в стил Арт Ново. Блокова кооперация не е реставрирана и ако това не се случи скоро, също ще бъде срутена. Всъщност това е съдбата на много такива сгради в София и в много други части на България, предимно в големите градове, където има такива сгради, които са построени в началото на века и са под влияние на европейското модерно строителство. Представете си, ако не беше дошъл комунистическия режим в България, всъщност какви сгради щяхме да имаме и как щяха да бъдат устроени нашите градове. И сега вече идвам на тази болна тема за комунистическия режим в България. Това е втората подтема. Жилищата на българите по време на комунистическия режим в България 1944-1989 година. Много от вас вероятно са съвременници поне на края на този комунистически режим и съм сигурна, че си спомняте много от нещата и живота по това време, а и продължаваме да имаме страшно много къщи и целите ни градове са построени по такъв начин от времето на комунизма. На 9 септември 1944 година
В България се извършва военен преврат. Централната и местната власт е насилствено взета от опозиционната коалиция на Отечествения фронт или ОФ. Страната сключва примирие с съюзниците и променя геополитическата си ориентация и България започва участие във Втората световна война на страната на съюзниците. И така България попада в съветската сфера на влияние, което води до мащабни политически, икономически и социални промени в обществото, продължили цели 45 години. През този период, в края на 50-те и началото на 60-те години, поради масовата миграция от българското село към градовете, започва ударно строителство на жилищни комплекси по съветски образец. Тези комплекси представляват многоходови блокови сгради с апартаменти, обикновено построени с бетонни панели. Тухленото строителство е голяма рядкост. Появява се по-късно през 80-те години. В повечето случаи жилищните блокове са зачислени към различните предприятия и учреждения и в тях често се настаняват само отговарящите на определени условия работници и служители. Така се появяват, например, така наречените военни блокове, пожарникарски блокове, блокове на болницата или блокове на еди какво си, носещи името на различни фабрики, чието работници живеят в тях. На снимката отляво виждате така един спомен от Народна република България. Не знам къде е правена тази снимка, може би в София, може би във Варна или Пловдив, някои от големите градове. Това са тези дълги комплекси жилищни блокове, направени от панели, които се строят през този период. Като правило, социалистически апартамент е двустаен, около 60 квадратни метра, със стандартно разпределение кухня, хол, спалня и баня. Понякога семейства с 2 или повече деца получават тристайни апартаменти, 80-90 квадратни метра. Съществува и още един вариант – боксониера, една стая с малка кухня, бокс и баня. Хората на високи позиции в партията и комунистически активисти често получават специални 4-стайни апартаменти в специални кооперации. До края на 60-те години, според комунистическото законодателство, притежанието на повече от един апартамент носи риск държавата да настани в него принудително наематели на държавен или символичен наем. Аз съм чувала от познати за това принудително настаняване на непознати хора в собствения ти апартамент, което за мен е абсурдно. В ляво виждате снимка на един такъв хол от социалистическо време. Предполагам, че много да си спомнят нещо подобно. Имаше голяма секция, пълна обикновено с книги, в което няма нищо лошо. И дивани, футьойли. И това беше една такава стая за гости. Главната снимка представлява комунистическа кухня. Аз не съм сигурна много как са изглеждали кухните. В къщи, аз живеех в къща, ние имахме дървена кухня, но вероятно повечето кухни са изглеждали по такъв начин, предполагам. Преди да продължа, ето виждате още един хол с такава холна секция с наредените книги, с място за телевизор в нея и друг модел дивани. Те не са дивани, кресла за сядане да ги наречеме. Тук отдолу е детска или тинейджърска стая. Снимката отляво всъщност е една къща от този период, която е сива и следва комунистическата архитектура. И така през този период, включително и 80-те години, освен блоковото строителство, продължава и строежа на къщи. Строи се и в селата, и в града. Почти всички къщи се строят еднакво, двуетажни или едноетажни, дуплекс или по-малко самостоятелни.
Искам да ви кажа, че на долната снимка отляво тази къща е дуплекс. Това означава, че две къщи са сближени с една обща стена и с два различни входа. Почти всички къщи са с едно и също разположение, обикновено с сива мазилка и боядисани в бяло отвътре стълбища или балкон. Ето виждате на тази снимка, къщата е сива, имаме отпред боядисани колони на оградата и предполагам също балконът е боядисан в бяло. Към всяка къща има двор, който се използва като зеленчукова и цветна градина. В много от тези къщи хората отглеждат животни, дори в градовете. Вътрешният интериор и на апартаментите, и на къщите през този период е почти еднакъв. Причина за това е липсата на разнообразни стоки в магазините и контрола от страна на държавната власт. Тук ви показвам различни къщи от този период. Снимката отгоре в ляво е селска къща от този период. Също и отдолу това е селска къща, но другите две къщи отдясно са градски къщи. Честно да ви кажа, интернет е пълен с снимки, аз просто нямах много време за да търся. Затова просто първите снимки, които ми изникнаха на агенции за продажба на къщи, копирах тях, за да ви покажа така примери. Така че, ако вие имате по-добри примери или нещо искате да кажете, може в коментарите отдолу, след видеото, като бъде публикувано, да ги сложите. Комунизма пада и идва периода на демокрацията. И за това тук ще ви разкажа в последната подтема. Това са жилищните сгради след 90-те години. Падането на комунистическия режим на 10 ноември 1989 г. води до големи промени в бита и животът на хората. България се отваря за света и започва навлизането на нови информационни технологии, модерни стоки и капитал. Кръгозорът на българина се отваря. Хората продължават да живеят в сградите, останали от преходните периоди, но търсят нови модерни решения за подобряване на жилищните сгради и изцяло за подобряване живота и бита на хората. Приемат се закони, касаещи изискванията за строеж на сгради. Обръща се внимание на сигурността на сградите. Спира строежа на панелното строителство и жилищните и обществените сгради започват да се изграждат изцяло от тухли и качествени строителни материали. Обръща се внимание на външната и вътрешната изолация. Много жилищни сгради се строят с хидроизолация на покрива и терасите. Целта е да се построи енергоспестяваща сграда, която да гарантира по-малки сметки за отопление и вентилация на своите обитатели. За разлика от предходния период, прозорците на сградите са с двоен стъклопакет. Интересно е да се отбележи, че при съвременното строителство на къщи и други сгради се използват компютърни програми и съвременни бързи методи за строежа им. Виждате на тези две снимки, така започна строеж на модерна къща, вече формите са съвсем различни, тя не е довършена, но иска да ви покажа грубото строителство. А на долната снимка в лявата страна виждате отпред нови жилищни кооперации. Също това са блокови кооперации с входове, но за разлика от сградите отзад, които са останали от комунистическото време и са панелни, тези отпред вече са построени с масивна тухла и имат съвсем друг външен вид. Виждате покривите, много по-красиви са, измазани са и целият комплекс изглежда много по-добре, за разлика от комплекса зад него от времето на комунистическия режим. Снимката от град София. Не съм сигурна името на този комплекс, но мисля, че това отзад е Витоша. Външният вид на модерните български къщи в момента е разнообразен.
Той е повлиян от модерните тенденции в Западна Европа и по света. В днешно време много българи се опитват да се върнат към корените си и се опитват да възродят възрожденската традиция, строейки модерни къщи в стар стил. Тези нови къщи са така наречените нови възрожденски къщи, които носят духа и традициите на старите автентични къщи, но при тяхното изграждане се използват нови съвременни материали и отговарят на стандартите и изискванията за съвременното модерно строителство. И с това завършвам тазгодишния проект. На снимката може да видите. Първата снимка отгоре, това е нова къща, ново модерно строителство, с много светлина, която да влиза в домът, а отдолу, от дясната страна, това е къща, направена нова къща, построена в стария възрожденски стил. И такива къщи се срещат много често на различни места вече в България. Има цели комплекси, използват се за хотели, за почивни станции, стаи за гости и така нататък. Ето тук от лявата страна, отново виждате на малката снимка отдолу, проектирана нова къща, съвременна къща, която прилича на много от жилищните къщи в Западна Европа. И така, надявам се да ви е било интересно. Пожелавам ви приятно лято на всички и до скоро!